искал жив в ръцете им да падна. Ти губиш надежда, войводо. Ние ще се измъкнем. Нека само месецът се скрие зад облак. Ти искаш да живееш. Наистина, страшна е смъртта. Но тя е близо. Радвам се, че ме споходи тук на Балкана, сред тая зелена гора, дето споходи и моите юнаци. Ах, де са те сега? Не ще видя вече моите орли! По-тихо, войводо! Може да ни чуят. Нека чуят! Ако не днес, то утре ще бъдем в ръцете им! Танасе, не приказвай така! Янке, преди малко аз те заблудих. Ти трепереше цяло и аз те съжалих. Но сега трябва да ти кажа, че те са близо! Толкова близо, че само да протегнат ръка и сме в ръцете им. Ако сме още живи, то е защото те са страхливи. Ах, да би знали, че само двама сме останали от цяла дружина. Още сега се биха хвърли срещу ни, макар и половината от тях да паднат. И ще паднат. Пък тогас нека главите ни да вземат. Безстрашна си ти, сестро. Жалко, че така ще свършиш. А би могла чудеса да постигнеш с храбростта си. Но вече е късно. Защо? Свърши се вече. Този мой брат 10 години вярно ми е служил. Но днес ми измени. И не по своя вина. Храна няма за него. А пушката? Де е пушката? Ей, там долу. Счупих я на две, за да продължа живота си с още няколко минути. Нямаме ли някакво оръжие? Имаме. Ятаганът и сребърната ми кама. Много души са изпратили те на ония свят. И моята ще изпратят. Танасе, не приказвай така. Раната те боли и те хвърля в огън. Ти ще живееш, Танасе! Ти трябва да живееш! Защо? Не виждаш ли? Нищо не се променя. Зверствата продължават с още по-голяма сила. Мъжете хващат горите. Жените и момите пълнят харемите. А децата ги поробват. Останалите бягат. Къде? И те не знаят. Напущат родни села и градове. Напущат хубавата ни родина. И бягат по чужи земи. Шшт! Тихо! Чуваш ли? Аз ти казах, близо са. Ей ги отзам! Приближават сякаш. Ей там светна нещо. Може би някой се прицелва в нас. Войводо, виж! Виж! Виждам. Подушили са ни. Ами сега... Нищо. Ще умрем. Аз не искам да умра. Танасе, стани, напрегни, сетни се. Ще пробием обръчем и ще се спасим. Ти трябва да живееш. Аз искам да живееш. Ох! Янке, добре ли си? Какво стана? Да не би и ти да си учена. Понякога това се случва. Удрите и не усещаш и после изведнъж... Боли. Ударена съм право в сърцето и то отдавна. Много отдавна. Кога? Когато един млад учител идеше в чорбаджийския дом да учи едно хубаво момиче да чете и пише. А друго едно, бедно, съседско, само прислужваше
и срамежливо поглеждаше учителя, който не го и забелязваше. Янке... Тогава още право в сърцето съм удара на Танасе, но едва днес усетих болката. Късно. Танасе. Янке... Аз съм бил слаб за любовта ти. Прости ми. Но ако тогава не съм ти върнал с също такава любов, то сега ти връщам с друга. Много по-силна. С любовта към всички моми на нашите земи. Приеми я. Тя е истинска и вярна. Както е вярна и сребърната ми кама. Какво ще правиш? Ела по-близо. Не бой се. Приеми целувката ми чиста върху челото си. Там горе ще се видим скоро. Така, о Боже, не бива, точно така не бива девственото ти чисто тяло да падне в мръсните им ръце. Ти каза, че си ме обичала. Ето, аз ти дадох най-скъпата ми милувка. Никому до сега не съм я давал с такава обич. Благословен да е куршумът, който ме рани и не ме остави жив да падна в ръцете им. А това, което не довърши той, ще го довърши сребърната ми кама. Така, сега нека ни намерят. Поне ще знаят, че хайдутинът знае да мре за правда, свобода и родина.